И здравейте хора, ето я и обещаната втора част. Нека започваме. Хай, този път... Пак ли на този мап или да разнообразим нещо? Не, дай без новите, че те не са толкова. Какво се падне? На мен честно казвам, новите ми се играят сега. Много често игра всички други. Добре, почваме игра. Добре, нюкче. Аз дори не видях мапа. Добре, нюк, съгласен съм. Така, ела тук се... Защо главата не ти мърда? Все едно съм менки. Мърда ти. Стига, аз не мога да си взема оръжие. Чай сега дропвам, купувам ново. Казах дропвам, купувам ново и идвам пак да те спомня. В Warm-up, ако направя кил с такъв, който брои килове скин, брои ли ми кил? Не. Ще се This is потъме. easy. We kill them and then we go home. Между другото, аз играя от... Това не е мой акаунт, спокойно. Играя от няколко години. Това е стария акаунт на брат ми, а той играе от около година. Аз играя от около 2 години и половина-3. Един е на точно. Ама не съм играл толкова, имам 500 часа. Моя приятел има около 100-200. На Fortnite имам 4000 някъде. Да, което не е много хубаво да се казва. Ама спокойно вече не я играем. Да, умря. Направих си един кил на скинчето. Вече ми е двуцифрено число. Ще бъде еко. Доста еко. Да, виждам. Да, той е под 2000, да. Купих всички гранати и броня, което май не е еко. Да, ама нищо. Искам с пистолетчето да игра, това ми е... не в мен бомбата, а дойдох в план. Добре, за какво играх с пистолетчето? Исках килчета, да си направя. Ти ви камара някой друг път. Добре, вече си купуваме един бизон. Да, фара ще си остана с това оръжие, защото не е хубаво да се купува много. Това в мен е бомбата. Много ме кефка ти инспектваш бомбата. И си я мяткаш. Хоп, хоп. Не, много далече го метнах това нещо. Така. Плантнах. Сега на минимапа. Леле, исках да избягам. Аре бе, минимапа не ми е... Къде е? Чувам го, че е дефюзва. Чух го, че е дефюзва. Кири. Да, то много се вижда. Да, то откъде дефюзва? Муха. Добре, нищо, за сега ги водим с един рунд. От 3 рунда с един да ги водим, добре. От 3 ли? От 3 рунда да ги водим един е добре. Аз чух от 3. Може ли бомбата да помня? Thanks. Ще метна един дикон там. Не! Много съм тъп! Много съм прост! Метнах смолк. То верно, че го гасеш. То беше брат. Не! Не! Това няма как. В смолка ме уби директно. Стига да! Как съм толкова крив? Мене в смолка ме хедшотна или нещо такова. Малко ще ми е по-бавно. Опа! Я да си го взема. Аз имам спокойно. Между другото, CS според мен беше много по-яка, ама мисля, че той не е играл толкова CS, повече е играл CS2, моя приятел. Да. Иначе CS според мен беше в пъти по-яка. Един дет. Има АК, ако искаш го вземи. Не знам какво направиш. Къде? Там, където го убих в центъра е някъде. Той че ти тук си го поострял малко. Може ли ги роми някакси? Минимапа не ми казва правилно. Сега трябва да... Ето. Добре. То минимап понякога много помага. И този няма как да му оцели така право с малка. Докато са. Там е? Виждам, дето. Охо, МК. Охо, МК. Исках да си те скамна. Взех си Пепе бидона. Аз ще я взема за този път. Имам 2 фляшки, ще ти дам едната. Не ми трябва, аз мога да си купя.
И за какво взех Добре. ще се го върна. Ай не флашки, а флашки. Също. Горе-долу. Мале, един май го запали. Един патрон ми мина до главата. Майде флашбак. О, какво? Той дял, откъде? Моля? От тук просто ме уби one-tap с помпа. Ето откъде. Кога е бил дошъл път пъдъка там? Гледай как съм застанал. Нищо. Само има руснаци в тази игра, бе. Нали обаче. Купувам си АВП, брат. Дам ти бомбата. Бомба. Ляде. Ще я кажа, че си купувам дефилските. Не, бе, брат, какво правя? Оф. Да, видях го и просто се мръднах малко, бомбата си осрах. Да, защото, нали, така прави гранатата. Тихо. В смолк. Как? Не, бе. Той точно тогава ли ще даде назад? Найс. Вземи помпата, ако искаш. Не, ще го рискувам с нея. Само да го Ей, бе. намеря. Терен диоксид. Не изкочихме това. Сигурно е там. Отзад! Не! Точно ми каза отзад. Добре, знаеш ли какво? Кара, че игра като мъж. Истинска жена. Оп. Добре. Защо си купих само молотов, като трябваше да си купа смолк? Много съм тъп. О, добре, как точно сега ще го метна? Нищо, аз ги запалих. Ама ей! Тихо. Ама ей! Без да... Много съм. Дай поне една да спечелим. Брат, то ми изкара Мале! къла. Мале, това ми изкара къла. Виж, ние имаме буквално почти еднакъв скоро. Аз съм 9,18 и той е 18 от други отбори и другия е 8. Мале, брат, то ми изкара къла. Той просто беше до мен, той можеше да ме ножне. Добре. Мен така един можеше да ми направи с помпата в един от раундовете. Де ти казах, мале, откъде да иде. Защото беше отстрани, явно от смолка е минал тайничко под пъдеческо. Ще скача е тука. Добре. Оп. Прозорец! И долу и прозорец. Ама от колко сте? Винаги забравям, че не игра на нормална игра, игра с тебе. Феко. Не, то... Не знам и аз. Ми... Не сме към последни раундове. Знаеш ли какво вземам помпа просто? Знам, че не трябва без броня, ама... Аз се взех 5-7. Родни, моля те, не дей да ходиш на там, моля. Ама аз натам си хора. Не, пинга ми! Колко Мале, си? пинга ми! Не си толкова, даже си по-малко от мене. Тега си го обвинявам. Да, само че... стига да. Те, които гледат, могат да Гледай кажат. прозореца. Все някога ще трябва да се появи. Оу, мале, там е. Прозорец ли? Да. Найс. Бързо оръжие. Бързо, тичкай, потичкай. Найс. Оу. Знаеш ли какво, аз ти давам мемка, а ти ми даваш ака? Не. Как искаш скинчето? Не ми толкова само да скина. Ти по принцип обичаш много повече мемка. Да, но почнах да игра повече клавка. Метнах ти един смок.
Мале, Не! то Хакер! то го флашнах много добре и после го убих. Лашнах! Това казах. Единият е там във ъгълчето, мисля, другия да. Един го то... убих. Аз ти казах как го флашнах и го убих, ти не ме слушаш много. О, верно бе. Let's move out. Така забравях малко да си купа оръжие. Не, че забравих да бях така. Мале, това ми изкара ръка. Абе, то къде е стрелял? То хакер ли е? Добре, те... Да. Да. Ясно защо им бият. Не. Няма да ни бият. Стой, няма да е с това. Не го не мога. Нямаме време. Не знам защо там метнах дикой, не се тая. Май го бърках, верно не успях. Мале, това ме флашна перфектно и го убих. Това не знам как го направих, ама окей. Гледай на там, не на тука. Гледка. Може отдолу от двете врати. Кемпия бомба. Да, се така ще застана. Знаеш какво, аз ще скача тук горе да гледам. Но трябва да ме пазиш, трябва да гледаш и вратите и прозореца. Да, казах ти да ги гледаш, не да кажеш. Той вече беше застанал там, бе, брат. Нищо. Лайквайте, сабскрайбвайте се и коментирайте. Това беше от мен. Чао.